Вітаю вашето най-любимото подарък от днес, 28 юли. Крайче с вкус на лимон. Какво трябва да направите? Трябва да дойдете днес, 28 юли, в моята сладкарница в град Варна и казвате парола. Сега ще ви сложа още етикетчета. Фирма е фирмата. Още сложа и вкусовете. И вкусовете е само вкус. Един вкус. Едно крайче, един вкус. Днес крайче с вкус на лимон. Имам още такова нещо. Обаче това е за мен. Искам да скъсам и пробвам. Вкусно ли е крайче за вас? Разбира се, трябва да дойдете днес, 28 юли, и казвате парола. А парола – лимон! In Ukraine we don't say life is stressful. We say життя бентежне. We laugh when things collapse. We build it up again. If life gets complicated, we make a meme related. Nothing can break me 'cause I'm from Ukraine.